2 колега за вас, LZ1, Виктор, Папа Танго съм аз, оператор Васил. LZ1 Виктор Папа Танго, LZ1 Лима Чарли Делта. LZ1 Лима Чарли Делта, LZ1 Виктор Папа Танго, слушам. Колега, с каква антена сте чак оттам свърляте до тук? С какво радио? Радиото е ICOM E91, гумена антенка, портативен 5 вата. Браво, браво. Адмирация направо. Браво, супер. А къде точно това Карпатите? На колко километров според теб е от Витоша? По права линия, по Google Maps, миналата година го гледах, 300 км азимут. Браво, браво, супер. И ми радвам се, че се чухме. Приятно изкарване там и 7-3 от мен. Благодаря. Значи, ако може още веднъж инициала и името, аз съм оператор Васил LZ1, ВПТ. Аз се казвам Светомир, инициала е LZ1 Лима Чарли Делта, LCD. Роджер, прието, 7-3.